Доктор Велев е специалист по гастроентерология с над 25 години лекарски опит. Завършил медицинското си образование в Медицинския университет в град Пловдив. Специализирал е в Ротърдам и Барселона, член е на Европейската асоциация болест на Крон и уцерозен колит, член на Европейското дружество по гастроинтестинална ендоскопия. Доктор Велев е началник на отделението по гастроентерология в болница Света Каридат. Здравейте от Пловдив, вие отново сте с Портрети на лекари. Днес ще разговарям с доктор Емилиан Велев, който е началник на отделението по гастроентерология в многопрофилната болница за активно лечение Света Каридат Пловдив. Здравейте, доктор Велев. Нека да започнем с това. Може ли да се направи разлика между вашите пациенти, пациентите в Света Каридат и тези в другите болници? С какво те са по-различни? Не може да се направи разлика между пациентите, те са едни и същи граждани на Пловдив. Различното при нас в сравнение с другите болници е в тази епидемична обстановка ние умяхме да запазим обема на дейност на отделението по гастроентерология. То не беше съкратено и нашите пациенти по този начин не са ощетени. В повечето болници, както в Пловдив, така и в България, вътрешните отделения поеха основния удар на ковида. Смисъл, че ресурса, кадровия, сградния фонд се ангажира с изцяло с лечение на COVID, следствие на което пострадаха доста звена на вътрешните болести, кардиология, гастроентерология и така нататък. И тези пациенти не бяха добре обслужени. Смисъл такъв, необходим брой хоспитализации. При нас това нещо не се случи. Съумяхме да си запазим обема дейност, както казах, и да си приемем пациенти през цялото време, почти както преди. А как се използват във вашата специалност и въобще в болницата новите технологии и иновациите? Ами новите технологии в нашата болница, практически отделението ни от една година. При старта имахме удоволствие да ни закупат най-съвременната техника, която в момента се предлага в света, както ендоскопска, така и ехографска. И дори факта, че на една година техниката е най-съвременната в града. Новите технологии ги използваме като качество на самата услуга, която предлагаме на пациентите. Ендоскопските манипулации, ехографските манипулации, по този начин. В такъв случай как се създава правилния баланс между качествената здравна услуга, каквато предлагате, и достъпните цени за вашите пациенти? В гастроентерологията все още пациенти се лекуват почти безплатно. В смисъл, че здравната каса поема, клинична пътека поема цялостното лечение на пациента и нашите пациенти не доплащат абсолютно нищо. Има ни малки изключения за консумативи, които са за ендоскопските манипулации, но те са много, много малко. Почти са казуистика да се използват такива, които са платени от пациента. Така че мога смело да кажа, че в гастроентерологията при нас пациентите не заплащат абсолютно нищо. Като началник на отделението по гастроентерология в болницата, как създадохте екипа си? Според вас, кое стои в основата на професионализма? Екип се създава трудно по принцип от високо квалифицирани хора в цяла Европа. Знаете как стои въпроса. Това е човешкият фактор е най-важният. И трудно се създават условия между хора, които са високо интелигентни, мотивирани и малко много индивидуалисти. Като цяло трябва да се подберат хора в един екип, които да са компромисни и да не са солови играчи. Това е много трудна задача и по принцип на проба грешка. Моя екип го създавам около 5 години. И мисля, че горе-долу вече имам хората, които сумяхме да си напаснем като характери и като квалификации. Колко души са това? Екипът ми от около 6 човека. Какво виждате в бъдеще, в професионален план, какви са вашите мечти, какво бъдеще виждате пред Света Каридат? Имаме доста идеи за развитие на иновативни ендоскопски и ехографски технологии, които в момента няма да ги споделя, защото са още проект. Издайте ни поне нещо. Ами не, защото имаме конкурентни отношения с други болници и не е добре да ви казвам какво сме замислили. Това трябваше да бъде факт още тази година, обаче имаме необходимата техника, имаме необходимите условия, но пандемията с COVID не спря поради чисто
сградни инфраструктурни промени, защото отделението сега пак е на половината. Казах, че капацитета му не е нарушен, но сградата ни е така конструирана, че половината е COVID. И точно там, където е COVID, са ни залите, в които трябва да правим тези неща. Значи се надявам в бъдеще да се срещнем отново, за да ни разкажете малко повече. Да, тогава специално ще ви поканим да презентираме това, което искаме да правим, което ще бъде ново за града, иновативно. А очаквате ли да се случи скоро, сега след като се надяваме всички, че пандемията отшумя? Да, вече сме нетърпение, чакаме това да се случи. Много, много успех ви пожелавам. Благодаря. И много доволни пациенти. Благодаря. Доктор Емилиан Велев в това издание на Портрети на лекари. Сега останете с програмата на CodeHealth.